Здравейте, драги зрители! Тук сме с нашия гост Георги Велев, с който си разказваме за неговите открития, свързани с едни мегалитни комплекси в Витоша, които не са едни, това е грандиозно. Да, те са едни, много са, огромни са. Но всъщност това са мегалитни комплекси, които ние хората, живеещи в София, всеки ден минаваме покрай тях, но всъщност да, под тях, но не ги забелязваме. Той ни разказва малко повече за тях. И всъщност, че има наистина висша сила, която ни пази, но ние реално не знаем какво иска да ни каже тя чрез тези образования. Това даже си е проклятие малко. Защо? Да не обръщаш внимание на това, който те закриля. Защо? Какво е това? Значи, подават ти ръка, ти почваш да я хапиш. Ето, тя ни маха богинята с ръка, ние се чудим как да ги разрушим тия работи. Мислите ли, вярвате ли в това, че всеки един човек, поглеждайки към Витоша, може да види тези неща? Разбира се, то очевидно. Значи, никакви усилия не са. Мислите ли, че сте благословен да ги видите тези неща? Не, нищо. Не, просто успях да ги видя. Така ми се отдаде. А сега това е едно доказателство. Но ето самия вие казвате, така ми се отдаде. Което мен лично ме навежда на мисълта, че наистина не всеки един, който минава под тях или се разхожда под нощта на Витоша. Добре, казано е вече да го види всеки, да застане при ТНДК или където и да е в София. Но не всеки... Впрочем, от София, това е отвратителното, грешката на нейния градеж, че цяла София трябва да бъде ориентирана към Витоша. А ние непрекъснато правиме така, че да я запушим, да се приградим, изгледа. Но не всеки има очите да го види това. Добре, за първия говорим. Пламене, отиваме там, ще го видиш, то няма как да не се види. Да, но аз трябва да отида чрез вас, за да ми го покажете. Добре, аз не мога просто така да го видя. Добре. Сега, това е от другата страна на Камен дял, това ми е доказателство. Двете богини са дадени в друг ракурс на полет. Да, другата богиня, ето я. И сега оригиналната снимка да се види. Да. Имаме ли след това оригинално? Не, значи имаме. Ето я. Значи тук се вижда съвсем ясно това нещо. Как са нагънати тия неща. Виждаш ли? А с какви проучвания стигнахте до тези богини? Как по-точно го направихте? Ами, значи, първо разбрах, че Витоша първо си мислех, че е отрупана с мегалитни комплекси. Сега вече стигнах до категоричния извод, че цяла Витоша е един мегалитен комплекс. Значи, мисли си каквото искаш. Тук е една карта. Този извод на базата на някакви изследвания ли сте стигнали до тези? Значи това Илиада, моята книга за Илиада ми даде тази смелост, защото Илиада е най-четената книга. Тя е книга на книгите. Като го представихме книгата, един приятел каза Book of the Books. Книгата на книгите. Книгата на книгите. Аз я прочетох по съвсем нов начин. Тя ли ми разкри всичко това? Не, тя ми даде тая смелост да мисля свободно. И доказателствата ми са безброй много, както и за побитите камъни. Значи това не е само то ми прилича на мене, ами аз меря цифри. То е пълно с измерване на цифри. Всичко ли е математика? Ами не всичко, но основните ми изводи се опират на математически изчисления. Сега тук нещо астрономическо за Витоша мога да кажа. Как се вижда тая карта, не знам. Ще моля нашите колеги, ако могат да хванат. Показвайте, очертавайте, ако нещо искате конкретно да кажете. Значи искам да кажа така. Най-големите мегалитни комплекси, как да я обърнем картата, за да бъдем коректни. Най-големите мегалитни комплекси... Значи, дайте аз ще я покажа, за да се види по-ясно, а вие ще посочвате само. Дайте, ако искате на мен. Добре, двамата... За да се виждат на камерите, вие седнете. Не, искам да посочвам. Да, вие може да седнете, аз ще държа и вие посочвате. Най-големите мегалитни комплекси, това са при Накиев камък и при Златните мостове. Много интересно е, ето ги тук, че на другите места вече няма такива вериги мегалитни комплекси. Сега каква е задачата?
те обхващат движението на Слънцето от зимното слънцестояние до лятното слънцестояние. Значи, тук е при Накев камък е изгрева в деня на лятното слънцестояние, на задните мостове това е изгрева в деня на зимното слънцестояние. Значи, слънцето се движи ето така. И те фиксират движението на Слънцето. Имам няколко такива снимки, които могат да покажа. Ще покажем, дали са заредени в папките, които преди малко заредихме. Ще покажем на уважаемите зрители. Ще преберем тази карта и ще покажем снимките, които сме подготвили. Благодаря ви много за това разяснение. Ето сега ще покажем и снимките. Сега това е снимка, няма да уточня точно къде, от деня на лятното слънце. Защо няма да ни уточните къде? Искате да го запазите в тайна. А това да не биде информация, която искате да споделите с вашите читатели във ваша бъдеща книга? Да, тя е написана вече. Казва се Опитомената земя. Обаче проблема е, че книгата всичко го доказва. Имам над 300 цветни снимки. Това прави книгата много скъпа. Тоест книгата ще бъде повече на базата на снимки. И на математика. Ето пак идва до математика, значи повечето неща са математика. Това е астрономическо знание, на което сега ще видите. Вижте сега как Слънцето се движи в този триъгълник, за да попадне в малкия триъгълник. Това става само в деня на лятното слънцестоене. Как може да се види това? На снимка. На снимка, да, но вие как сте го снимали? Има ли определена поза? Значи, това движение на Слънцето е фиксирано от един огромен мегалит. Този триъгълник, ето Какви са размерите на мегалита? На този? Да, огромния, който коментираме. Значи, този е с размери към 7-10 метра, нещо такова. Наистина е масивно. Да. И единствено по време на лятното или съответно зимното слънцестоене може да се наблюдава това явление. Така, точно така. Кога е направена тази снимка? Тази снимка е направена на 21 юни 2012 година. Значи направих тази снимка и след това хванах нощния влак, отидох във Варна и на побити камъни направих ето тази снимка. Значи, обаче успях и имах някакъв шанс огромен. И тая снимка направих в деня на от побитите камъни. Може да покажете на нашите зрители? Да, ще я покажете. Но ето вижте сега, тук това е от побити камъни. Това е лятното слънцестояние изгрев. Обаче трябва да знаеш къде да отидеш и какво да гледаш. Това вие как знаете къде да отидете? Знам. Значи... Кой ви каза? Кой ви просветли? То не е толкова... Тук правим литературни анкети. Ама кажете, след като подавате такава интересна информация на хората и тя твърдите, че е достоверна и си направили... Ето го, то се вижда. Разкажете ни, кой ви просветли да отидете на точното място? Ами виж сега, Пламене, като знаеш, че тези комплекси следят хода на Слънцето, то не е трудно да предвидиш, да отидеш там и да видиш. Изгрева и залеза. Да, изгрева и залеза, значи. Ето го, това е от побити камъни. Това е лятно слънцестоене, зимно слънцестоене. Всички кардинални моменти, те са 4. 2 слънцестоенията и 2 равноденствия. Това е снимка направена съвсем приясна е тази снимка. Тя е от 22 септември тази година, 2013 година. Това е в деня на есенното равноденствие. Слънцето се движи в този ули и накрая застава горе в едно... Тук е това е изгрев кръг... или не? Изгрев. Добре. Както тук е триъгълник, тук обаче е едно кръгче. И като застане Слънцето, то всичко се озарява, то просто се преобразява света. Тези мегалити пише в книгата на Иляда, че са построени от друга цивилизация. От коя? Нищо не пише такива. Значи няма да ме вкарвате в... Аз констатирам, че това е съзнателно творение. Да, съзнателно творение, това, което е написано в книгата. Това е, че има математически закономерности, че побитите камъни
Сега, което е другата теза... Добре, не може ли да кажем, че това от друга цивилизация направено? Ти го казва, аз не го казвам. Вие не го подкрепяте, така ли? Не, нищо не казвам. Аз... Просто разсъждаваме и си говорим, мен да просто ни вълнуват тези неща. Интересно, дори да е направено от друга цивилизация, какво лошо има в това? Ма не, значи, моята задача е друга. Сега, каква е вашата? Да докаже, че това е съзнателно творение. Както за побити камъни, доказвам, значи, че побитите камъни са издигнати по еталон на златните артефакти от Варненския некропол. Добре, ако е съзнателно творение, кой го е създал тогава, се питаме ние? Ами, значи тук ще навлезем... Не искам да навлезем тази тема сега. Защото това не е... Първата ни задача е да установим, че те са съзнателно творени. А оттам нататък вече, след като сме достатъчно умни да проумеем, тогава вече се задаваме други въпроси. Първо да видим, че има богиня. След това почваме да се питаме как се казват или богини. Вече за Атлас е съвсем ясно. И оттам нататък вече ще тръгваме други. Господин Велев, за да е съзнателно творение, значи на базата на нещо е направено това. Нали така? Интересното е кой го е направил, за да не е това интересното. По-ясно, разбирате ли? Не е това интересното. Първо да видим нещата. Защо трябва да отидем в неизбородими бездни? Защото най-вероятно след като правите това проучване, вие сте малко по-запознати, може да просветлите и нас. Интересно е да разберем, вие да ни кажете какво е вашето разсъждение, дори да не знаете на 100% какво си мислите вие. Какво си мислите вие? Аз какво си мисля, това си е... Обмислимост is not disputandum. Замислите не се спори. Може да е съзнателно творение и пак да е направено от друга цивилизация, нали така? Използвано. Сега това е най-интересният въпрос. Значи, използвано от ракийците, те са умели да боравят с тези тайни. Обаче, което е интересното сега, не знам колко дълго, колко време ще ни трябва. Имаме време, имаме време много. Ами, когато пристигат римляните, когато завладяват Сердика, селището Тракийското, те